Здравейте, днес ще ви покажа как се прави крем карамел. Кръстил съм го крем карамел Стели на името на нашия син Стелиян. Чудесен крем карамел, смятам, че съм експерт и затова искам да го споделя с вас. Така, за целта ни трябват 7 яйца, щастливото число 7, литър мляко, 200 грама захар, една ванилика, аз слагам 2, нормална ванилия и ванилия с захар. За карамела се прави отделно. Трябват 150 грама захар и 40-50 мл вода. Вече съм го направил. Карамелчето става чудесно, рядко. Слага се захарта вътре, слага се 150 грама захар, 40 мл вода, слага се на котлона на 6, не се бърка. За около 5 минутки е готов. Пак повтарям, карамела не се бърка. Ето 10 броя метални купички. Аз имам точно 2 вида метални купички, но ви какъвто имате. Сега, първа стъпка ще разпределя карамела в 10 купички. Ето, карамелчето е вече в чашките. 10 броя, 150 грама захар плюс 40 мл вода. Идеално се разпределят в 10. Запомнете, тези цифрички са много важни. 10 броя чашки. Трябва ви една такава голяма хубава тава с хладка, дори мога да кажа топла вода. Около половин литър, 1 литър, сега зависи. Просто едно пръстче водичка да има долу. Аз слагам и кърпа. Тази малка тенджерка, в която направих карамела, след като изсипах карамелчето, сложих вътре млякото. Млякото добива карамелен вкус също така. Сега пристъпваме към бъркането на яйцата. Цялото производство на крем карамела трае не повече от 10 минути. Да разбъркаме 7 яйца с 200 грама захар, 1 литър мляко, ванилийка вътре и цялата работа е готова. Карамелната смес е готова. Пристъпвам към смесването на тези продукти. Сместа ни е готова. Кърпата е в тевичката, чашките са в тевичката. Сместа е готова. Сега преминавам веднъж. Ще премина тази смес през цедка. Ще мине през цедката и след това е готова за наливане в купичките. Така, сместа е мината през цедка. Дори всъщност можете да минете през пасатор, защото от белтъците се получават едни топченци манинки, които не е желателно да попадат в крем карамела. Може да се смели цялата смес много добре, да стане така гладка, като куприна, както се казва. А също така идеята на цедката е, може някой чурупчица от яйце да е попаднала вътре. Това също не е желателно. И сега пристъпваме към разливане в купичките. И така, нашата смес се разпредели идеално в 10 купички. Печенето е много важно. Пече се на 170-180 градуса, но тевичката се слага в незагрята фурна. Какво правя в момента? Ето, пускам фурната в момента на 180 градуса. И крем карамелчето започва да се пече. Идеята е да се стопли заедно с печката. Не се слага в нагорещена фурна. И така се пече около 40-45 минути. Крем карамела трябва да мърда лекичко като желе. Той в последствие се стяга. Това е. Така, и ето точно след 45 минути печене на 175 градуса. Нашето крем карамелче е готово. Ето. Като пипнем така с пръстче, мекичко, като жиленци, последствие това ще се твърди. Остава се да изтини и е готов за сервиране. Ето. Красота! Нощчето вече е изтинало. Ето. Лекичко с нощчето. Минаваме в страни. Така. И обръщаме обратно в чашката. И ето. Прекрасен крем карамел. Homemade.
естествено това, което остана в купичката и то трябва да се добави, но това последствие. Това е. Чакай да... Така лекичко. Ако е хубав крем карамела, трябва да се реже с нож, както се казва. Ето е така. Ето. Ей така да се реже с нож. Този крем карамел хубав ли е? Реже с нож. Няма шупли, няма нищо. Айде, да ви е сладко. Чао!